Президентът на Испанската футболна федерация Анхел Мария Виар беше отстранен от поста си за една година. Наскоро, родения в Билбао Виар беше арестуван във връзка с разследване на корупционна дейност. Решението на Върховния спортен съвет на Испания е предварителна и предпазна мярка, докато трае проверката и има за цел да ограничи възможностите за влияние на всички страни. Тази мярка не е окончателна и може да бъде променена като срок и като тежест на наказанието, в зависимост от хода на проверката. Виар, както и синът му Горка и още двама членове на изпълнителния комитет на федерацията, бяха задържани на 18 юли по обвинения като престъпно сдружаване, незаконно присвояване на средства и фалшифициране на документи. Хуан Падрон, един от другите трима арестувани заедно с Виар, също получава една година наказание да не изпълнява управленски функции в системата на футбола. 67-годишният Виар е вице-президент на УЕФА и ФИФА. Той управлява испанския футбол в последните три десетилетия. По време на управлението на Виар, Испания стана световен шампион през 2010 и два пъти стана първенец на Европа – 2008 и 2012. Преди да поеме юздите на испанския футбол, Анхел Мария Виар записва над 350 мача с фанелката на родния си клуб – Атлетик Билбао, с който печели купата на Крали през 1973. Виар има 22 мача и 3 гола за националния отбор на Испания.